И тъй като ни върви на E70, продължаваме с следващата. Погледнете тук каква емблема имаме. Тази по случай колко години беше тази емблема? 8000? Тук има някаква кука. Те са дърпали. Я да видим какво имаме тук. Осмак! Добре, чакай се това. Това пише, че 4.8. Турбиниран ли си? 4.8, аз мисля, че съм снимал такъв и атмосферен. Я помогнете малко, бе. По принцип, тия трябва да имат 4.4. Да не би това да е 4.4 пъда, защото пише, че е 4.8 на това X-Drive, Max-Drive. И следващия е такова, 50-ка, който единия беше 400 коня, другия беше 550. Пати странното. И двата мотора са 4.4. N63 мисля, че беше един. Не знам, аз малко се бъркам тук, да се губим се, затова ще ви помогнете в коментарите. Но, я да видим, много неудобно място за масло, много кофти. Ча да видим, има някакви забележки чисто външно. Ой, как го копнах това. Фара, единия фара е в умопомрачително състояние. Погледнете. Това е скапасти, масти, фолио. Няма да ви казвам къде да идвате, вие си знаете. Естествено, че при мен. Iron Man, батка. За първи път виждам Iron Man джанта. Гума, извинявам се, гума. Тя между другото и тази, другата беше с някакви Quantrac Pro или нещо от сорта, това изобщо не знам какво е. Много странно, по принцип не съм сигурен, предполагам, че са също висок клас с гуми, за Америка може би, за тук не ги познавам. Тази за разлика от другата е с 20 джанти, малко по-големички. Тия коли се славят с добро окачване между другото, като читаци се славят, от към окачване поне. Има ли тук място за газовата? Няма. Имаме нужда от задна броня, от стопове, така или иначе стопова ще му трябват на човек.